тона. И самото, нали, само туклите, които са. Погледнете и кулата на жълтата. Творение на изкуството. Сега ще обиколим от страната, както да казах, на базиликата се намира така нареченото врати на рая. Така ги е нарекал Микеланджело. Сцени от Стария завет са там. Има една сватбата на Соломон. Някой казва, че това е съчетанието между старата еврейската религия и новата религия. Затова се казва сватбата. Сега дали е така или не. Става въпрос за 14-15 век, когато вече започва християнството се е намерило в сериозна почва, но така или иначе използват се мотиви от Стария завет. Стария завет е свързан с еврейската религия. Ще видим тук, когато бъдем утре в Верона, много скити. Знаете, че когато Моисей отива в планината и се среща с Господ, той му казва, че сдавайки му златния телец и 10 Божи заповеди, им казва да изградят така един кивот, една такава подвижна параклис. И после знаете филмите, после хитителите на изчезналия кивот, именно това е. Множество такива скити има в Верона. Ще ги видим на площада, такива малки параклисчета. Нали сега някъде тук, като идвахме насам, видяхте по стените, има изградени такива малки. Може да спреш да се прекръстиш, без да влезеш в църква. Също нещо е било. А евреите, знаете, 40 години Моисей ги е водил, за да забравят робството в Египет. Нали? И затова им е трябвало нещо като църква такава. Как да имаш църква, когато пътуваш на остров? Трябва да имаш нещо подвижно. И затова си направил този кивот, който се сега се приближим. Колко време да се определим тук, после да дойдем пак така да се срещнем, за да отидем на Палацо Векио, да отидем там на този площад, където да разгледаме тези всички скулптури. После ще се пуснем пак покрай реката Арно, ще отидем на Санта Кроче църквата, да ви покажа площада, да ви покажа това нещо. Сега колко минути да дам? А тук за кулата ще качвам. Който желая. Който желая. Или на кулата. Сега влизаме в църквата, нали? Само оглеждаме. В църквата няма ли да влизаме? Ами ако искате, ще влезем. Колко да се срещнем тук? 20 минути. Стигате ли за църквата? Има много неща да се видят, както кажете. 30. Половин час. Сега е колко? Без 20. Половин час. 11, и 10, и 15 тук. После ще имате време. 11 и 10 тук. Ще се умеем по-просто. Варно. Сигурен неща. Ти върви с групата. Да, не видиш ли той цялото си един ансамбъл? Да, напусна. Защото час и половина искам да се кача. Добре, окей. Разбрах. Сега колко на меч, колко нещо. Хайде. Свободен ли входът? Сигурно ма се отмени. 11 на волно. Хубаве. Текст не е така.
Dai, su mille Can I see this? Se già come tutto hanno assunto le persone nella cultura, e tutte le persone che stanno in faccia e che aspettano un'altra persona per poi trovare. Parli tutte le lingue, sei donna che c'hai vantaggio. Parli le lingue, sei donna. Porti un curriculum. Quello è 3 mesi, quello non è una buona idea. No, non è una buona idea. Non sa qualcosa di Onisi, facendo la Empoli, gli dette 2 cacate, peggio del lo stesso perlomeno hai qualcosa di sicuro. E lì sono pochi soldi, ma quei pochi soldi sono sicuri. Lavori che altri, non sai, oggi ormai non c'è. Чакай, разбира се. Това е най-впечатляващото до сега, където сме били. Невероятно е, невероятно. Моля? Как си го направили да не си казва за въртяни на Боремир? Чуваш, 6 века се я прави да е църква. И не пречиш. 6 века се ме сторили. Представи за какво става въпрос. Деталче по деталче. Да, всичките етажа там ги увелича. Виж как са тия кълпазани.
се развитие. Той прилича на този, къде беше Ебрахам Линкълн. Другите. Искаш да си имаш малко, че не си много заболя ръката? Искаш малко да цъкаш? Снимай, тук това е огромно, той има за снимане, за приближаване. Безплатното посещение тук да можеш да влезеш, нали, защото той е действащ храм. Нали, той е действащ храм. Да. И има литургии, има, нали, молитви се изпълняват, така че би трябвало да бъде отворена, ама сега и те се изхитряват. Нали, ще влезеш, ама ще влезеш, защото ще платиш да се качиш за купа. Страшно е. Какво направи за пари? Това е за купол. Можеш ли пак да влезеш в общата част? Къде? За купола ми то като влизаш нагоре там. Тази част е безплатна, така и Не, това е безплатно. Това е безплатно. Безплатно можеш да хвърлиш един поглед нагоре и сега нали там трябва ограничение, където всички туристи, всеки се нарежда, надявайки се нещо, но няма. Написано нещо такова. Между другото без голи рамене. Тук има изискване. Аз си нося ръкавите. Аз съм Ама там той е прав, тук се плаща. Тук се плаща, за влизане вътре се плаща. А там има ли как се отвори стадиума? Чуфи някак, знаеш, че се пише. Видяхте табела ли? Част видях. Не, тая не се отваря. Тая не се отваря. Тая е постоянно. Тая е постоянно затворена, ще виждате да постоянно се отваря. Абе, всичко е въпрос на реклама. И нали, давайки разглас. Сега, ако ви се прииска нещо Макдоналдс, от тая улица се стига до централната гара. Тя не е далече и там отстрани има Макдоналдс. Ще видя какво хапа. Ще стане време за ядене. После, Ще да мерим какво да. Ма не по улицата, видя ли колко сандвичи продаваш? Това да е лесно. аз сега не знам това. Да ми направим грешки с този много. Няма, затворена е и не отваря. 11 стана ли? Става. Не отваря тия калпазани. Не, те от другата страна се корабел. Това е жабърска история. От 10 те го е виждал продаваш. Хлопай. Че хлопай да отваря. Не, първия ред. Че хлопай да отваря, че. Отзад? Happy we win. Огромна. Има архитект, който ми говореше история на и той не пускаше да как аз да пусна. И той започва. Беше видео. Той видиш, имам шанса поне веднъж да я видя. Направо плаче. Това нещо уникално е. Уникално. Това започва в 13 век, края на 13 век, той започна да я проектира, от 14 век, края на 10 започва да я изгражда. И това нещо е завършено вече в началото на 1880. Те кончета. Без машини,